Йоу! Днеска сме в Джони Спорт. Като Нико, аз съм Вигна Прана, олдскул тренировка с Тан. Олдскул клек с олдскул лежанка с олдскул тежести. Брато, какво имаш ли тука, бе? Какво? Имаш нещо в назадна седалка. Нещо излезе ли? Да, бе, я отвори. Това беше последната тренировка на мен и Стан, за жалост. И както виждате, приличам на абсолютно нищо. Трябва да се свежда малко, се подстрижа, се обръсна и така нататък. Така че, нека го направим веднага. Така изглежда доста по-добре, отколкото преди малко бях като ритната зелка в главата. Та общо взето, да, с Стан това ми беше последната тренировка за известно време. И той направи скоро едно клипче, което на мен ми хареса. И това ставаше въпрос за булкинга, как че не може да насилите прогреса. И аз исках просто да допълня, защото знам, че това ще е следващото видео след видеото на Стан, с това, че всъщност е много приложимо и по време на кътвиня, как да насилите тялото си, да сваляте. И по-скоро искам да отместя в разговора в една малко по-различна посока. Много хора питат какво да правят, как си нагласят макросите, примерно като минават от бълк към кът или от кът към бълк, и казват, абе, вашия калкулатор, който използвах, между другото линка долу, ми даде много, нали, неточна стойност и така нататък. Ами да, нито един калкулатор не е точен. В това число и нашия. Ние сме направили някакви определени предположения за поведението и активността на нашите последователи, т.е. вас, за да може да го направим една идея по-точна, защото повечето хора манипулират резултатите, задават си активност, която е по-висока от тази, която по принцип и така нататък. Няма значение, това си е наша работа. Въпросът е следния. Когато преминавате от бълк към кът или от кът към бълк, особено ако си следите калориите, нямате нужда от калкулатор. Има две основни неща, които са важни за вашия прогрес. Едното е кантара, а другото е огледалото. Примерно, да кажем, вие сте в кът и ви се налага сте по-активни през една-две седмици или през летния сезон. Знам, че много хора сега работят на морето. Следете си личното тегло, следете прогреса в огледалото и тогава преценете дали имате нужда да увеличите или да намалите калориите. Наистина това са двата инструмента, които ние ползваме най-много с нашите клиенти и които са се доказали, достъпни са, няма да ви струват супер много пари, например Dexa Scanner, кой има парите за това, или времето да отиде да се занимава и да си направи
Даже в България не съм сигурен, че има къде, защото аз ходих и успяха ми сканират само лицето. Там никой не го интересува колко мъзнини имам, освен таката. Той ще ми е направил програма за лица, между другото. Както и да, идеята ми е, ползвате тези два инструмента. Те са основните, когато поредят от Бог към кът и от кът към Бог. Това беше просто едно малко лирическо отклонение, с което исках да допълня предното клипче ми стан. И общото, днес искам това да е малко по-кратко видео. Наистина се постарах доста върху тренировъчните кадри, малко по-олдскул тренировка. Надявам се, ще ви хареса. Ако ви е харесал, моля един лайк, един коментар. Следващите видеоклипчета ще са малко по-информативни, малко по-готини, с повече съдържание. Така че тази седмица идва и Мено в София. Ще е жестоко. Имаме много интересни неща да ви кажем. Така че да, лайкове, шерове, коментари, всичко ни помага. Последете ни във Facebook и в Snapchat и в Instagram. Моята Facebook страница имам един чалендж, който правя, ако стигна 4000 калории. Повтарям го за 10-ти път, така че ще го пропуснем. Това беше от мен и до скоро.